Привет на всички, казвам се Кристиян и съм на 28 години. Създавам този канал с една единствена цел да помогна на възможно най-много хора. Каналът е напълно безплатен, няма никакви абонаменти, напълно достъпен за абсолютно всеки. Това, което ме мотивира да започна този канал е, че както аз, така и може би 70% от хората не харесват как изглеждат и не се чувстват комфортно в тялото си. Както казах по-рано, аз съм на 28 години, семейен съм и имам дете на 5 години, от което може да разберете, че времето ми е доста така в дефицит. Стажът ми с тренировките и с някакъв вид хранителен режим ми е горе-долу 10 годишен, като не си мислете, че като съм запознат с това нещо от 10 години, изглеждам по някакъв невероятен начин. Напротив, напълно обратното, от доста време не съм тренирал. Последно, може би от декември месец, миналата година, 23-та. От тогава насам имам около 5 тренировки на лостове. Общо взето нищо сериозно и да. Искам абсолютно всички да са наясно, че не е нужно да си на 100% отдаден, билото в тренировки, в хранене, в каквото и да е. Не е нужно да си на 100% отдаден, за да постигаш добри резултати. И това е идеята на канала, да ви покажа как човек с семейство, с дете, с ангажименти, не само към себе си, е способен да направи промяна, и то не става въпрос за промяна за месец-два, след които ще ви писне и ще си върнете старата форма, а просто да изградим някакви навици и ще ви покажа моите начини, как аз съм го правил през времето. И сега мисля, че ще е по-устойчиво, тъй като го правя пред вас. По някакъв начин се чувствам и отговорен, защото ще виждате какво правя и ще го правите, някой ще правите същото нещо. Формата ми в момента абсолютно все едно започвам от нулата. Също така държа да отбележа, че нямам диплома за инструктор и така нататък и не смятам, че ми е нужно такава, за да подтиквам хората да тренират и да се хранят здравословно и добре, да се чувстват добре. Аз доста дълго отлагах това нещо, но просто ми писна да се чувствам вечно подут, некомфортно, отпадналост, постоянно усещам умора и така нататък. Просто си казах край и смятам да направя вече така доста трайни стъпки в начинът ми на живот. Правейки го пред вас в канала, както казах по-рано, ще се чувствам по някакъв начин отговорен и ще ме поддържа мотивиран. Смятам да ви информирам за абсолютно всичко, което се случва с мен относно хранене и тренировки през деня, като възнамерявам да качвам поне по 2 клипа, като единият може би ще е сутрин. Сутрин не закусвам, не обичам да закусвам и не смятам да го правя, дори когато много хора казват, че закуската е от най-важните хранения за деня. Окей, на мен не ми харесва да закусвам и апелирам всеки, който не му харесва да го прави, просто да не го прави. Не се насилвайте да правите нещо, което не ви харесва. И да, смятам да качвам по един клип сутрин, тъй като няма да е закуска. Може би ще ви показвам някакъв тип кардио. Ако има такъв клип на обяд, когато обядвам, ще ви показвам какво обядвам. Някой път ще е нещо не както трябва от сорта на дюнер пица, но това е идеята на канала, да видят абсолютно всички, че не е нужно да ядеш салата, пили, ориз всеки ден по 3 пъти и да правиш по 5 км бягане, за да изглеждаш добре.
Това е моята цел, просто да покажа на хората с ограничено време като моето, как просто правейки моите неща, могат да имат доста добри резултати. Правейки това, осъзнавам, че ще привлека и доста негативни коментари от рода на поредния гуру, фитнес-джия, разбирач и така нататък. Трябва да ви кажа, че обаче на мен това въобще не смятам да ме събаря по някакъв начин, понеже съм наясно, че винаги ще се намерят хора да те упрекнат за това, което правиш. Просто такъв не менталитет и такива сме хората. Не смятам да вземам под внимание негативните коментари и да, така е. Нещо друго много важно да отбележа, понеже каналът не е основната ми дейност, с която се занимавам през деня, т.е. имам си работа, като нормалните хора от понеделник до петък работя и няма да имам това време да обработвам всеки клип, да правя някакви сложни монтажи и така нататък. Просто ще ви снимам някакви кратки клипове, понякога ще са дълги, шортове, какво правя и реално започвам напълно наравно с всеки един от вас, който реши да започне промяната си с мен сега. Резултатите от прогреса ми смятам да ги качвам на седмична база, като смятам този ден да е в неделя. Всяка неделя ще правя снимка на моментното си състояние с размери на обиколка на талията, на гръдната обиколка на бедрата, на бицепса, в отпуснато, в стегнато състояние мисля да го направя и килограми, като всяка седмица ще сравняваме резултатите и цифрите с предишната седмица. Това е абсолютно всичко, което исках да ви кажа. Аз започни и ти, не отлагай, не си казвай от утре, от другата седмица, от другият месец. Не отлагай, защото колкото повече отлагаш, толкова повече се вредиш на здравето и после е доста трудно да влезнеш във форма. Доста трудно, зависи колко си отдаден. Аз ще ви покажа как с не на 100% отдаденост, може би за 2-3 месеца смятам, че ще постигна доста добри резултати от това, което ще видите като снимки на моментното ми състояние някъде в клипа или в края на клипа, ще видя къде ще ги сложа. И да, не отлагай, започни промяната сега.